Всичко за училище от български супермаркети Булмак. Заредихме огромна колекция от пастели, моливи, фломастри, маркери, химикали, блестящи, триещи, с коли, с котки, с кучета, миещи, обикновени. Изборът е твой. Сладурски острилки и лепила, но тази гума с джанта, която е и острилка, и гума в едно, ми е фаворит. Този комплект е доста търсен подарък за учениците. До утре е на промоция с клиентска карта Булмак. Тренчнола за коса на промоция. С сладолет, който не се топи на училище, ще сте най-готините. Раничка за физическо, само 3,49 лева. Готини чорапи от памук, чорапогашници за момичетата, кутии за храна, също промо цена. Вайрал мистовете, дюб на Сол де Жанейро, детска пица, желирани бомбони, картофки за обяд, киндер за десерт. Това пробвали ли сте го? Нещо за пиене здравословно, дъвки разбира се, букет за учителката и още подаръци за ученици. Открий всичко нужно в Булмак и онлайн на bulmak.org.